Палящ унищожи три автомобила и създаде опасност за живущите в цял жилищен блок в централната част на Враца. Престъплението е извършено в първите часове на неделния ден. Подпалвачът счупил прозореца на подземен паркинг, където били паркирани колите, хвърлил вътре запалителна течност и драснал клечката. Заради гъстия дим и потенциалната опасност за живота на хората от новата кооперация се наложи те да бъдат изведени. Какво още е ясно до момента и добре ли са хората? Очакваме сега отговорите от Румяна Попова, която е на място. Руми, здравей! Добро утро. Намирам се на мястото, на което всичко се е случило. Разиграло се малко след полунощ, ако трябва да бъдем точни, някъде около 2:15. Първо, вие сте чули гърмежи, нали така? Да. Какво чухте, какво видяхте? Чух гърмеж към 2:10-2:15. Два пъти нещо гръмна. И ние погледнахме да не са кофите да изхвърлят нощта. И после излезнах в входа, погледнах през прозореца и видях, че от гаража излиза дим. И веднага се юрнах надолу. Вие сте собственика на едната от колите? Автомобила, да. Така, вие, госпожо, какво чухте и видяхте? Извеждали са хората? Ние бяхме събудени по телефона и веднага се опитахме да излезем. Имаме две дечица, облякохме се по най-бързия начин, но за минути, за много кратко време, под 5 минути, дима беше стигнал до 6-ти етаж. Съответно, не можехме да излезем и отидохме на терасата. Сложихме мокри кърпи на вратите и тръгнахме да си спасяваме живота. Изглежда страшно само докато ми го разказвате. Беше много страшно, беше ужасяващо. Хората бяха заложници в апартаментите си. Можехме да се покажем единствено на терасата. Дима в по-низките етажи е започнал да се просмуква през контакти, просто да навлиза от всякъде. И е чистка смет, че в момента говорим само за стрес, за емоционални травми, за оплаха, за материални щети, които са страшно много, но за щастие няма жертви. А можеше да има много жертви, защото блокът е пълен с хора с малки деца. Моите деца са на 11 и на 4, но има бебенца. Хора, които едва му успяха да излязат и да се спасят. Блокът е газифициран. Тук е запален целият подземен паркинг, което е основата на сградата и се спасихме по чудо. Вие самия как процедирахте? Изведохте семейството? Да, изведох семейството на терасата. Важното е това, че няма човешки жертви. Вие, госпожо, как го определяте това нещо, което се е случило на хората в блока тук? Аз, по принцип, за това, което се е случило в момента, мога само да кажа, че това за мен е терористичен акт, това не е вендета лична. Това е терористичен акт спрямо хората, спрямо децата, спрямо семействата. Искам да се даде гласност не само относно пожара, не само относно щетите за коли и така нататък. Тук искам да се обърне и да се даде гласност за това, че трябва да се намери човека, който го е направил. И наистина да се вземат мерки за относно за такива психопати. Не знам, това е терор, това е терористичен акт за мен. Само да уточня, че това всъщност е трети палеж. Тук, не на това място, но преди това сте запалвани още два пъти. Подавахте ли жалби в полицията? Обяснявахте ли на някого, че ви се случва нещо толкова страшно? Естествено, че сме подавали жалби до полицията, но ни посрещат с да знаете, че палежи много трудно се разследват. Тоест, аз го приемам като нямате никакви очаквания и не знам дали изобщо се започва и работа след това. Но това е трети палеж? Трети палеж за година и нещо. Вие лично получавали ли сте някакви заплахи? Не, нямам никакви заплахи. Нито дължа на някой нещо, нито в личен, нито в работата имам някакви проблеми, понеже съм надзирател в Врачанския затвор. Нямам никакви проблеми с абсолютно никой. Не можете да определите дали е свързано с работата ви или с личния ви живот? В работата нямам никакви проблеми. В личния живот абсолютно никакви проблеми нямам. Работа си от сутрин до вечер, нощта работа в затвора и това е. Как смятате, това ще продължи ли? Да, времето ни приключи. Благодарим на Руми Попова и нейните събеседници. Поемаме ангажимент да проследим дали ще бъде открит извършител и как ще протече разследването. Хората казаха, че са подавали много пъти жалба, но им е обяснявано колко трудно се води разследване по повод на такива престъпления.